И здравейте хора, аз съм The Pro Gamer с тук мене The Start of Girl Gaming 2005. Не можах да взема нищо. Малко. Аз взех много работа. Да, знам, ти майче обра моя чест. Идвай. Бързо. Ма надолу ще тръгваме. Да, идвай. Тръгваме. Аз те следвам. Между другото имам нещо за тебе. Латка. Добре. Значи малко пържоли, аз имам хляб. Маса. Аз ще купя хляб. О, не! Яви! Опитвам се. Видето? Не, ама съм зад него. Следваш ли? Не. Убима. Това ма уби. Мале, къде има? Уоу. Спектейквай ма, или... Да си се набивам. Когато клекна е тук. Аз ще търся малко често да се... Мале, той ми заби стрелата в окото. Бей. Спектейквай мене да ме вижда вече класна. Уоу. Доста операти имаш. Не, тук е един. Добре. Почваме. Да. Добре. Не знам. Някъде където има... 8, 7 на 8. Влизам. Една минута ще чакаме. И аз сега кажа това за деня неща, дето има много хора. Кажа много зарете ли това за деня неща, дето има много хора. Да. Минте при нас е това нещо са 12 минути на обяд. Там питях на нощ и затова има толкова много хора. В сърва. Защото хора пита, защо има толкова много хора, пък е сутрин. Не обясних това. Да прогим. Ти що не ми каза канала, бе? Но ти го казах. Да, извинявай. Трябва да го сложиш тук. Ще направя всичко. Липо е вече 2 минути. Най-скъпи. Учай да си купя хлебец. На мен горе-долу с колко FPS ни върви. Бивам. Ще опитам да взема нещо. Аз взех айрон каска. Аз взех айрон бутушки. Идва, чакай, къде си? Не, чакай, идва на тук. Можем да. Компас? Взех компас. Къде си? Аз имам. Къде си? Ето тук. Ти си с бутушки, аз съм с каска. Чест. Се замая. Взимай. Вай, там има един бърз да го кил. Няма айден. Не мога да спринтвам. Отва. То умря ли? Да, умря. Слизам да му взимам айтамите. Вай, то колко много айтами има. Добре, няма меч, обаче мога да направя айрон меч. Трябва ми само един. Чакай. What the fuck? Ще го убия. Той е точно за теб. Бяга. Стига си бягал, бе. Аз чем по сградите. Аз ще го пресрещна и ще го бия с радост. What the fuck? Няма да бяга вечно. О, добре убих. Че и до мен ли са? Там има един в къщата убих. Чакай, ей тук. Не, бият ма. Умрях. Знам. Не, помогу. Един. Този от нас има още един. Те 2 загуби. 4 минути и бива. О, тия даже са тим. Ти умря ли, бе? Да. Аре, може още 2 игри да направим и...
Да спираме клипа. Бързо сега 0-3. 0-3. Видях. Ето това, те са до мене. О, тая арена е много яка. Аз съм много я обичам. Внимание, след това нещо има и дупички. Трябва да си сменя... Много старо често. Аз тук сега малко съм позабрал кой е истински и кой не е. Чулюкове? Да. Ма не знам какво беше. Оригнакс. 3, 2, 1. Тръгвай. Тръгнах. Ставай. Млякото ти не е спиш. Ставай, имаш да се обличаш. Хората са готвят. Опа. Да. Ето те за тебе си. Знам. О, често го вземи, ако можеш. Малко. О, стига, То няма нищо вътре. Къде? Тук има най-много дупки на това. Ото фото има долу меч. Не. Бягай. Не мога. Убий ме. Аз бягам. Гони ли те? Да, гоните. Да нападне по моста. О, падна. Падна? Да, в една дупка. Идва ли? Да, идва. Идва ли му? Опитва се да се изкачи. Айде, идва ти. Обаче... Ти, къде отиде? Аз ще се скрия някъде. Ето върху дървото. Къде отиде той? Много хубаво. Май заобиколи. Не съм много сигурен. Не. Ония честове, които ти беше пречек. Мале, още гни двама, където са ти. Идват ли към мен? Ми по моста са. Има ли някой? Той я им скача. Убива единия, другия. Какво ще направи? Убива и втория. Вой. Толкова. Мале, какви айте ми взе тоя. Той е създава меч все пак. Имам меч най-сет. 7 минути клип. Бива. Скоро ще умре да. Това ще лефна. Да! Ти влезе ли в някоя арена? Не. Кажи, влезе. Ще лев. Не знам, мисля това да е за клипа. Не е много дълъг. Чай, че намерих чест. О, джамата ни препълни. Да, хора, това беше в клипа. Харесате, коментирайте и се абонирайте, ако искате да. И чао!